Принцесата Теодора живееше в голям замък, заобиколен от красиви градини. Тя беше красива и добра, но се чувства самотна, защото никой не можеше да разбере нейното истинско сърце. Един ден, в гората зад замъка, Теодора срещна еднорог. Тя никога не беше видяла толкова красиво и нежно същество. Еднорогът беше пленителен с бяла коса и светещ рог. Теодора се изненада от тази изненадваща поява и се учуди как е възможно да се появи един такъв мистериозен и магически същество. Въпреки че не можеше да говори, еднорогът успя да привлече вниманието на принцесата си с любопитен поглед. Теодора се усмихна и заинтригувана от неговата нежност, започна да се запознава с него. Теодора и еднорогът станаха бързи приятели и започнаха да се разхождат заедно в градините на замъка. С времето Теодора осъзна, че приятелството с еднорога беше точно това, което тя търсеше. Те провеждаха цели дни, играейки си и разказвайки си различни истории. Теодора се чувства пощастлива от всякога и разбра, че истинското щастие не зависи от материалните неща, а от истинските приятелства. Принцесата и еднорогът доказаха, че приятелството надвишава всякакви пречки. Те водеха хиляди приключения заедно и се наслаждаваха на всеки миг, който споделяха. Теодора научи, че приятелството може да бъде най-ценното нещо в света и че истинските приятели са тези, които никога не изчезват от живота ти. Така Теодора откри истинското щастие и приятелството на един магически еднорог, което остана в сърцето й кратко завинаги.